случи, да не ги казвам. Не, не ги казвам за пирин. Обикновено той застъпва вашето. Това знам, където ще случи, не разбрах. Thank you.
Махайте се от Народното събрание, там трябва да влезнат българи с висок морал! Тук до нас пише, съд за тези, които продадоха България! Ето там пише, не на монополите, не на високите лихви!
хиляди! Днеска се събрахме 100 хиляди! Ако някой е решил да бяга от България, няма да бягаме! Оставаме тук до край! И не чуе нашите искания, ще му търсим персонална отговорност. Така ли е? Нека да кажем какво мислим за парламента. Мафия! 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 На България. Събрали сме се тук, защото на всички нас ни писна. Ето тези мутри да ни управляват и да ни правят на маймуни. 23 години! До кога ще ги търпите? Ако сме силни, ако сме заедно, всеки народ може да се справи с властта. Победа! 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 И призовавам, нека утре пак да дойдем тук, който може след работа и да не позволим Народното събрание да бъде разпуснато, защото те имат ангажимент към нас. Те трябва да си свършат работата! Натиск до край, докато не промениме партийния модел на управление! Видяхте, държавата абдикира! Абдикира пред проблемите на народа! Подадоха оставка, никой не иска да вземе кабинет! Народа е на улицата и никой не решава проблемите му! Крайно време е да сменим тази система. Искаме ли смяна на системата? Искаме широка обществена дискусия. Моля, апелирам към хората с познания, хората с образование, с компетенции. Нека да излезат напред. Имаме нужда от вас, имаме нужда да направим нова България заедно.